Здравейте, хора ми! Най-вероятно преди този клип невъзможно да сте гледали друг клип, който съм го прикрепила за този клип. Пак ям нещо и именно това ще е темата на днешния клип. Здравословното хранене. Така. Както всички знаем, здравословното хранене е здравословно и трябва да ядем повече плодове и зеленчуци. Но някои не са съгласни, защото има и такива случаи, в които те нарочно ядат разни мазнини, шоколади и такива работи, само за да дразнят родителите си. А това често стига до падане на захарта, водене до болници, дори понякога стига до смърт. Лично моето мнение е да се яде по-малко плодове и зеленчуци и всъщност повече плодове и зеленчуци и по-малко шоколади и там. Мнението ми е, в смисъл имам предвид, че не трябва да се лишаваме пък и от шоколади и такива работи. Да, ако сме на диети, да, обаче за диетите ще стигнем по-късно. Така, значи лично моето мнение за деня е, примерно за закуска, примерно ако не ви мърси да си направите плодова салата, защото не е много често. Плодова салата или кисело мляко с, примерно, някакви всякакви вътре, вкусно е. Тази сутрин си го направих и именно това ми даде идеята за клипа. Извинете, че говоря толкова бързо, но просто имам само 6 минути за снимане за това. И повече повече, не знам. И това вредното хранене, в смисъл шоколадите, сладоледите и там неща, наистина се напълнява от тях, но просто не може човек да не яде от тях. Все пак, ако примерно някое дете на моята възраст излезе с приятели и майки и баща са и забранили или са му забранили да яде такива вредни неща, джунарийски работи, приятелите ти си взимат, обаче ти знаеш, че не можеш да си вземеш и по този начин си изкушаваш и си взимаш и просто разберете, няма как да не се ядат такива работи. Поне аз не мога да се държа, най-много ям джунари, най-вредното нещо, но ям по-малко, смисъл седмицата по един или два пъти, в месеца общо сигурно 5 пъти, не знам. И наистина тази седмица много почна да ям плодове и зеленчуци нещо, изведнъж ми стана, психиката ми умря и да, нещо ми стана. Сега да поговорим малко пък за диетите. Ами да, според мен диетите не са най-доброто спазване за фигура. В смисъл, яжте си нормално, не спазвайте диети. Според мен видях да умра. Видях една диета в интернет, разглеждах, нали, пишеше закуска, обед и вечер да ядем това. Точи и пише отдолу. Закуска. Банан с вряла вода. В смисъл, ядете банан и отделно пиете чаша с вряла вода. Вряла. На обяд ябълка с вряла вода и познайте на вечеря какво пъпеш с вряла вода. Аз зимата откъде ще намеря пъпеш. То с вряла вода. Ще изгори мазнините, абе ще изгори. Взете за думата, ще изгори баба ти. Значи, според мен, много се досвен такива работи. Не може. Според мен трябва да се ходи на фитнес, да се яде здравословно, в смисъл не само се тъпчете с разни мазнини. Не, примерно в диетите пише една година да не ядете примерно свинска паржола, наденици, такива работи. Като примерно отидеш на гости да не го ядеш, това е много хубаво самото на понякога според мен. Такива диети аз просто не ги понасям, дори ги чета. Не знам, просто основно за здравословното хранене. Да, разбрахте ми какво имам предвид под клипа. Съжалявам, че се разбирам само това текстер, че има по-хубаво и основно за пъпките в
пубертета, аз имам... Да, разбирам ви, много е гадно, но... Има ето това за проблема. Да, всички знаем какво е това. Крем здраве! Ето сега ще се намажа двете ми най-гадни пъпки, които не ги понасям. Не ги понасям. Просто не ги понасям. Ето, имитавам на пръста и сега ще намажа пъпките, които почват да ми избиват лека по лека. Ей, опа! И тук имах една, обаче тя вече се махна и сега можем да правя тук. Готово. И сега просто размазваме. Защо ви уча как да ползвате крем здраве, като вие отлично знаете? Просто някои не го ползват, няма лошо, крем бочко, крем мочко, просто ползвате някакви кремове или крем против акне, не знам, това го казвам специално за въртехите. В момента на възраст между 12-13 години, между 16 или 15, зависи, всеки организъм е различен. И да, това ми беше идеята на клипа. Още 2 минути със снимане. И тези 2 минути ще ти кажа. Яще шоколад. Ако ви се яде шоколад, яще шоколад. Ходете до магазина и си купете шоколад, Орео. Вече измислях. Чао, хора мили! Точно така ще ви покажа как се яде разтопен бомбон. И то твърде разтопен. Там. И другото просто го обирате. Не е трудно.